Атанас Атанасов се състезава с автомобили от около 8 години. Зад гърба си има много титли, но като най-ценна определя тази за най-добро време, когато постига 9,8 секунди за 400 метра. За него обаче незаконните състезания са изключително опасни. По пътищата тук е много опасно навсякъде. Докато на пистата там нито ще гонят полицаи, линейки, всичко е на место, нали, не дай си Боже нещо да се случи. Просто по пътищата не е препоръчително да се правят незаконни гойки, защото така стават белите. Надпреварата с коли се прави на специално обособени места в България. Те са три – в Сливен, София и село Кондофрей. Това е другата разлика между официалните състезания и незаконните гонки. Разликата е голяма. Пътя, който е по пътищата, където се състезават момчетата за нелегалните гонки, значи там пътя може да има неравности, може да тръгне колата настрани, да направи някакво движение настрани, да се лъзни и да стане белята. Докато на пистата състезанията се правят на самолетни писти, следователно, щомто излитат самолети от там, се дигат големи скорости и автомобилите също ще могат да дигат големи скорости. Това, което носи най-голямо удоволствие на автомобилния състезател, е притока на адреналин, който е незаменим. Може би и точно заради него много млади хора застават зад вулана и участват в гонките. Най-безопасното е на пистата. Има няколко места в България писти. Тук е близко до Хасково, е Сливен. Има в София, в Кондофрей, която е една от най-добрите за момента. Там също има и лепило, много по-на пътя колата ще върви, ще върти повече гуми и няма да върви толкова, докато там има лепило. Организацията е много добра. Всичко просто на пистата е много плюсове има, отколкото на пътя. По непотвърдени данни, едно от най-предпочитаните места за незаконни гонки е отсечката на път Е-80 около бензиностанция Шел. Друго предпочитано място е правата отсечка от Хасково до квартал Болярово. Тези и други места могат да отнемат живот по време на нерегламентирани състезания. Затова от МВР Хасково предупреждават, че нарушителите ще бъдат санкционирани съгласно закона за движение по пътищата.